Краси Радков, Иво Сиромахо! Престани! Наистина! Филип, седни фифа. Първо ще говоря... Филипчо, моето момче! Ще говоря първо с кака Радка. Како Радке, здравей, моето момиче. Радвам се, днес е ениов ден. Предполагам си брала сутринта билки. Не, но... и краставиците обрях! Ей, такива корнишони! Радвам Дойдох да ти се извина! За всичко, което съм ти сторила през тези 19 години. А защо? Какво си ми сторила? Ти само... Ми неприятни неща. Не, е вярно. Ти винаги си... винаги си била прекрасна. Да. Искам да ми цункаш. Винаги си била. Къде точно? Къде те боли? Ето тук. И ще ти остава на отгоре такова червилце. Давай. Защо? Добре. Давай сега. Заповядай и кажи защо си дошла. Първо дойдох да ти се извиня. Добре, това го разбрах вече. Няма нужда да ми се извиняваш. Добре. Да. Друс, друс, друс. Друс, друс, друс. Добре, престани. Наистина. Аз съм кака Радка. И съм на гости при една голяма... Какво? Не мога да го кажа. Кажи го. Звезда. Добре, окей, давай сега. Честит ениов ден на цяла България, на първи, втори и трети сектор. Илийка! Моя любовник Илийката е тук. Но после кака баба ще види. Много, това ми е първия, направо ме. Добре, много хубаво ми готви и ми сервира. Кажете червена точка. Не искам много да хубаво ми сервира вкъщи и ликата. Не искам да говорим за твоя сексуален живот. Нека той да го каже. Стани и кажи. Не искам да говорим... Стани и кажи, какво си ме правил. Не искам да говорим скоро от тебе. Няма да говорим. Има ли няма! Млади момчета? Няма! Над 18. Ето го! Вие печелите този прекрасен диван. Аз съм направил томбола, с която този диван ще отиде при който... А, вие сте го такова ли? Добре, ми няма да как. А не може нещо да... Не. Не може ти така да избираш всяка вечер. Има си томбола, който спечели там той. Добре, кака ще скара в сферата. Да кажи защо... Билечетата ще теглат от накака. Кажи защо... Престани. И някой ще бръкне да изтегли голямата награда. Кажи за... Цяла сутрин, понеже е ениов ден, цяла сутрин като една самодива още момаш шавлива, съм брала билки край реката, за да си направя лечебна отвара. Каква па е тази отвара лечебна? След като ги набрах... Тига, бе! Няма ли една вечер, няма ли една актьорска вечер да мине без аз да се ядосвам и без да къща? Няма. Нека тази да е, ето двама сте само, нека тази да мине с свобода. Като сме двама с свобода. Да, и да е мило, всичко да е мило. Ай. След като ги набрах днеска неделю в ден билчицата, един съсед ме пита. Е. Како Радке? Какъв е този съсед, бе? Ами, да ти кажа... Леко е... Добре, окей, джендер малко, да. Mm-hmm. И какво стана? Дай, кажи сега, стойте пи. Другия кумшия, моля? Ги видях на оградата. Да? Грозна гледка. Айде, бе. Единият се беше навел. Не, не го разказвай. No. Не дей да го разказваш. Кажи, а другия като се изсили... Ау...
Има двор един декар от там, като се набра. И като го изшиба с лопатата по... Добре, кажи сега за това какво те е попитал той. За Еньов ден. Да. И съседа. Да. Ванчо Кьоравия ми вика... Како рядки, как ще запариш билките, като нямаш чайник? Как ще ги запариш? Значи не искам да чувам този отговор. Защо? Еми, защото само при въпроса им настръхнах. Аз викам ми много лесно. Само вдигам полата и сядам върху тях. Ето, знаех си, че е нещо такова. Между другото, градинката на какарадка е обрасла с една основна билка. Каква е тя? Черна косматка. Добре, дай да не говорим за това. Да ви я покажа ли, господин Трифонов? Не, няма да показваме черната косматка. Искате ли да ви я покажа? Не, не искат! Какво? Не искат. Не чух! Не искат! Много широко скроени са ни дошли на гости. Има го този момент, искате ли да ви я покажа? Не, не искат, бе! Искате ли? Дай нататък, да, нататък. Дай нататък. А искате ли сами да ви покажи нещо? Не. Давай, моля ти се, дай нататък, моля ти се. Колко често съм ти се молил? Моля те, разкажи... Падни на колена, искам да ми паднеш, кашмар. Искам да ми бъдам, моля те, моля те. Моля ти се, наистина, престани, моля. Престани, бе, човек. Престани, бе, човек. Моля ти се. Моля ти се. Не дей. Добре. Сега ще ви кажа. Не се разсейвайте. Интересното за тази билка. Коя черна билка, косматка. А, черната косматка. Че я късат само основно млади войничета. Да. Как е редка, е певица от национално значение и затова я охраняват най-добрите кадри на НСО. Охраняват ме да не взема да хвана някоя венерическа болест, защото ако това стане, ще пламне цялата българска армия. Всичките 300 човека. Впрочем, хората от екипа ти, Слави, са като войници. Моля. Ами просто се разкаши сега. Какво... Не скаши се какво лошо. Изкарай го, изкарай го. Ванка, донеси вода, гледай какво гледай, ти се смее. Значи... Ау, как ти се подиграва, Ванката, гледай го, гледай. Донеси вода. Кажи. Спокойно, човек си, закашли се. Добре, и дай още ни път. Дай... И какво стана с... Я дай още три пъти. Какво стана с хората от... Какво стана с хората от екипа? Значи хората от екипа ти, Слави, са като войници. Да, защо? Ударили са го на уволнение. Не. Кой бе? Кой? Диана Младенова. Го ударила на уволнение? Да, и половината хора от екип. Те, между другото, са оговорили, вече не са свободни половината. Днес съм... Днес по изгрев слънце... Да. Докато брах билките на голяма, на поляната, на поляната голяма, видях да жужат пчелите на професор Илия Илиев. Айде бе, на поляната си видял да жужат неговите пчели? Пчели, а ти как разбра, че са на професор Илиев? Ели слабички бе. Малки! Отзад! И какво стана? Изхода сини табелки. И видях пчелите на професор Илиев и веднага ни опитах меда. Е. Близнах. И? И веднага изплюх. Защо бе? Викам на професора. Бачо Илия, защо пчелите ти правят такъв гаден мед? А той вика, това не са пчели, това са мухи. Добре.
Значи той не гледа пчелия мухи, така ли? Едни зелени лъски. Това е ужасно, бе. Може да не са на професора. Това е ужасно. Може па да не са на професора. Може са на Бай Иван. Да. И какво? Значи, господин Трифонов, да? Как е Радка много държи на да е перфектна, да е с перфектната усмивка. Това е хубаво, е правилно. И? Юх. Затова... Усмивката, много държа на усмивка, като на Иван Атанасов ванката. Да. Може да го викнеш да се усмихне? Чули какво ти казах? Добре. Няма. Спокойно. Затова ония ден, понеже държа на усмивката и ония ден отидох на заболя кърванката пред мене си стана си отиден. И... Беше нещо, имаше кария си. И заболекаря му казах. Докторе... Ти казваш на заболекаря. Да. На кой бе... Ами загубих връзката в историята. Ти ванката бил там, не бил той с усмивка. Ма той беше там, си излезе. И след това останах за болекаря. Следи ми мисълта и без тая няма. И какво стана? И казах, докторе, искам да ми махнеш. Зъбния камък ли? Прекъсна ме той. Викам, не, космите между зъбите. Щастлива съм, че хората също забелязват добрия ми външен вид. Оня ден на гости ми беше една приятелка. Имаш приятелки? Да. Коя приятелка? Пипи дългото чорапче. Тя вече е на 68. Чорапа е увиснал. Мене... Седи на чорап, провиснал. Така ме нещо. И ми каза, как Радки е на тия години, нямаш нито една бръчка. Пипи с какво се мажеш? Викам, ако ти кажа, ще трябва да убиеш мъжа си. Наскоро ми дойде внучката. Е? Диана. Питам я... Как е вагинката, бабе? А тя вика, бабо! Тя вика, бабо, запомни, приятелката ми е вегенка! Как е Радка е много желана? Познавам двама мъже, приятели, които се бяха скарали помежду си, ама исках много така да спят и двамата с мене. Единственото им условие беше да са на 3 метра един от друг. И аз казах, няма проблем. И хвърлих едната града на единия, другата на другия, да се радват момчетата. Добре. Аз да си ходя или да остана? Моля? Да си ходя или да остана? Стой там, където си. Не мърдай. Добре. Не викай Иван Атанасов ванката, не се обаждай. Добре. И... Стой си там. Фифа, извинявай. Аз съм мълчо. Фифа. Здравей, Славе! Здрасти, Фифа. Здравей, радвам се да те видя. Дойдох тук да кажа до свидание на шоуто на Славе. До свидание? Защо ще казваш? Еми как, виж как намалява. Аз помня времената, в които там имаше 3 стола, после станаха 2, сега е 1. Виж как и един. И той малко се клач. Ами да. Винаги много съм харесвал това шоу, най-вече защото то беше възрастно шоу. Не възрастно, ами да. Аз съм си геронтофил, знаеш. Дай да не говорим за това. Славе, знаеш, че аз съм много обичам да пея български песни. Това е вярно. Всички песни на Тончо съм пял. На Тончо Русев. Да. И сега искам да те помоля, да? Може ли да пея твоята най-популярна песен? Не. Защо бе, Слави? Ами защото не искам да пееш. Нали вече няма да има шоу, тия песни, какво ще ги правиш? И тях ли ще ги раздадеш на томбола? Дай ми една на мене. Коя песен искаш? Най-популярната ти песен. Коя? Сароме мангавто. Това не!
Това е... Славе! Както те обичам, така това е песен, която аз пея на гости в песента на Криско. И не е Сараме Мангасо. Моля? Сараме Мангасо. Това не е... Да. Не, най-новата ми е Некво ми е Никво. Да. Ама между другото... Добре, тогава предлагам ти друга сделка. Коя, какво и точно? Аз ще те дам ти да пееш с Дима Билан, ти ми дай Криско, може ли? Не, то, да ги разменим. Не може да ги раздаваме. Защо? Така. Аз си го харесвам. Криско не харесвам. Сехте ли си огъня вече? Не. Не харесвам Дима Билан. Ах, ви е палавница. Не харесвам Дима Билан. Ама какво му е на Дима Билан? Тъмън съм го разработил. Не го харесвам. Както и да е. Дойдох да ви разкажа за моята голяма любов Алла. Това си го казвал хилядата. Ами искам пак да разкажа за една история на времето, когато живях с нея. Една сутрин я сюрпризирах още в леглото. Да. Подарих и милион Алла и Хрос. Чакай малко. Първо ще пусна рекламите. Ами добре, ама да не забравя какво съм ти казал. Ти я сюрпризираш с милион Алла и Хрос. А така. Напомни ми след рекламите, защото вече и двамата сме на възраст. Стига, бе! Реклами! Уважаеми зрители, говорихме с моя гост Филип Киркоров за това, че той се е приближил към Алла и е казал нещо за милион Алла и Хрос. Да, подарих и ги. Тя е била в леглото. Дадох и една торта, една златно такова колея и тя много се развълнува и пита: Фифа, да нямаме годишнина днес, че ми подаряваш всичко това. Викам, не, днес е бабин ден. Ах, какви спомени. Пред тя не се ли сърди, като й кажеш така? Как ще се сърди на такива подаръци? Кой се сърди? Не като й кажеш бабин ден. Веднъж ми се разсърди, когато ме хвана в изневяра. С какво? Дойде при мен и ми каза: Филип, как не те е срам да спиш с други жени? Простак, знаеш ли какво намерих в леглото? Викам, какво си намерила, бе? Да не си намерила някакъв рус косъм или нещо? Тя вика, не! Намерих, че не! Че не! Ами да! Друго, че не! Но това са стари истории. Да. Тогава още правех секс с жени. Да. Абе, като стана въпрос за баби, винаги се сещам за моята баба. А защо трябва да разказваш? Кристина се казваше и тя... Хич не искаше да ставам певец, моят. А какво искаше? Фифа, вика, стани военен. Военен? Докато разберат, че си идиот, вече ще си майор. Докато се начудят какво да те правят, вече ще си пенсионер. Да? Балетче има ли? Кога? Да заповяда балета, моля. Значи веднъж с Алла бяхме на едно сафари. И по едно време гледаме срещу нас цяло стадо гипопотами. Хипопотами, не гипопотами. Точно така. И аз викам, скъпа, стой плътно до мен. Тя вика, защо, да ме пазиш с тялото ли си? Казвам, не, но ако се случайно се смесиш с гипопотамите, после няма да мога да те различа. Га, га, га. Ето това беше някаква шутка. Да. Но тя се обиди. Тя се обиди? Да, оня ден ми звъни и вика, Фифа, спечелих 1 милион от лотарията. Тя ли? Да, викам, честито със здраве да си ги хвърляш през терасата. Но айде, стига вече съм говорил за Алла. Славя, аз съм голям фен на Емилиан Бардарски от Нова звезда. Ами да, това, той е малкия от Банкия, много готин. Ама ние имаме много общи неща с него, бе. Какви? И аз като него съм талантлив певец. Да. И съм любимеца на баба. Да. Да? Наскоро да ти кажа, изнесох грандиозен концерт в зала 1 на НДК. По време на спектакъла смених 500 костюма, 200 чифта обувки, 17 пъти си смених вратовръзката и 4 пъти си смених пола. Само за един концерт! И по едно време казах на публиката, викаме, и сега ще ви разплача, бе! Ще ревете, тук тъпушек ще се дига, бе! И някои фенове викат, балада ли ще ни изпеете, Киркоров? Викам, не, ще ви пусна филм на Кулеков. Между другото, ето това беше концерта ми пред най-много българи. Пред повече българи съм пял, знаеш ли къде сам? Не. На плажа на Халкидики миналия месец.
Това бяха актьорите!